get on Versa Tukor. Battle of the Titans. Round 1. Бети оттича и от другите дърво и възмите. Само това мам, моб бастър. От тук до другия моб пети от възмите. Че няма стриж мадурици. Жълтия, да. Хайде, живи, здрави и много гледания да ми донеса. Много долърчета да капа. Това не е глупо, поне има ни. Колко педера си гледат. Да. Всичко стана на пух и прах. Всичко стана на пух и прах. Днес сте бил тренирован? Да, да. Трябва да снимаме, викнем ви Петя, бе. Напишем да ADCC. Бери какви Петя, къде е възможно да се снимаме? Губиш по точки, Веско. Ставай. Трябва да тейк даун. Сапаре, заповедам, че. 30 секунди. Браво!